Това ден продължава, уважаеми зрители. Поглеждаме към изследването на Gallup International Balkan, проведено в периода между 28 септември и 6 октомври сред 806 души по метода лице в лице с таблети. Извадката е представителна за пълнолетното население на страната. Петко Петков от Gallup International Balkan е тук при мен и първо с вас започваме. Здравейте и добре дошли. И поглед тук към видеостаната ни, където очаквам да изгрее, колеги, първата ни графика, за да видим каква е подредбата, до която стига вашето проучване. Здравейте на вас и на вашите зрители. Това е актуалната картина, да кажем, към периода, за който е правено изследването. Важно е да уточним, защото наистина динамиката в обществените ситуации се изменя всеки ден и трябва да гледаме на това като нещо в... Като момент на снимка. Като момент на снимка, да. Даже по-скоро полумоментна, минало незабравимо, както се казваше в едни други места. На първо място ние за сега мерим, ГЕРБ е първа политическа сила с 25,7. На второ място е ППДБ с 16,6, с така вече лека разлика от Възраждане, която понякога в прогнозните резултати на колеги беше в пакет. Ние виждаме по-скоро, че ППДБ се откъсват леко от Възраждане. Но битката за второто място остава като интересен елемент от надпреварата. Битката остава и тя предстои. Реално има още доста дни, които могат да пренасочат в определен тип позициите. Така че това е моментната снимка. На четвърто място в момента е Алианс за права и свободи с 8,3. Това е формацията на Ахмед Доган. Формацията, да, която подкрепя Ахмед Доган. Добре, давайте, колеги, следващата графика. Водете се по нашето говорене, грубо казано. Ако можем да погледнем, чудесно. БСП Обединена левица. БСП Обединена левица към момента тя стои твърдо на тези позиции. Тя трябва да подчертаем като проценти. Тя нито се опитва да изкача по-нагоре или по-надолу. Тя държи един твърд хоризонт към момента и това предстои да видим дали няма да се окаже тенденция за снижаване или за повишаване. Но БСП Обединена левица за сега стои твърдо с 7,1%. И на следващо място е ДПС Ново начало, която трябва да кажем, че набира скорост от началото на кампанията. Това може би се дължи и на фактори като работа на терен. Не можем да кажем, но наистина при тях е най-изразен силен скок напред. На следващо място е ИТН с 6,3, които ние смятаме, че със сигурност влизат в следващия български парламент. Това са партиите със сигурност, които можем да кажем най-вероятно, че в 51-я ще парламент ги видим. Със сигурност ще ги видим. И около тях идват ще бъде следващите, сформирано... Което да. Също е доста интересно. Ще стигнем и до сформирането на различни конфигурации за мнозинство, но след малко ще влезем в този акцент. Следващата графика, колеги. Това ли са? Няма повече. Кои са онези формации, обаче, които остават някъде там след тези 6,3 на 100 на Има такъв народ? Две са формациите, които са много близо до преминаване на 4% бариера. Това са партия Меч, която според нас е 3,7. Дори мислим, че има тенденция за повишаване, така че по-скоро може би Меч ще влязат в следващия парламент, но трябва да направим уточнението. Разбира се, че всичко зависи от избирателната активност, която може да помогне или да изиграе лоша шега на партиите, които са под 3,7 черта. Си е доста до прага. Доста, 4% доста прага. Високо, което за разлика от предишните избори се вижда доста отчетливо вече от предишните мерения в предишните надпревари. Добре, имаме и величие 3,2. Величие е 3,2, като там има лека тенденция на снишаване по-скоро, но това с оглед на специфичността на избирателите, които гласуват за тази партия, ние не смеем да бъдем точни категорични, защото те са по-фокусирани в социалните мрежи и YouTube каналите и там е доста са активни и доста силни, но те имат хипотетична възможност и те да участват в следващия парламент. Господин Петков, заповядайте на масата да се присъединим към нашите следващи гости, които ни чакат тук в студиото. Силвия Великова от БНР, Юрий Велев, заместник главен редактор на 24 часа. Добре дошли и на вас. Здравей. Добре, заварили. Видяхте данните, вие сте ги видели преди това. Абсолютно убедена съм още от изминалия ден. Няколко неща да обсъдим. Надпреварата за второто място, битката на движението за права и свободи с двете си формации, тази на Ахмед Доган и на Делян Пеевски. И плюс искам тук да добавя определението на Иляна Йотова за купуването на гласове. Епидемия, казва тя. Но първо да започнем с тази битка, която виждаме между втория и третия, според данните на Галап.
Май според данните на всички агенции, които до тук излизаха, това е едната интрига, която ще следим. Точно това си говорихме с Юри, докато вие коментирахте данните, че в миналите избори, в тази битка бяха и Движението за права и свободи и всъщност излязоха втора политическа сила. Сега, между другото, ако направим сбор на техните резултати, може би те също ще са в тази надпревара. Но предстои да видим... Но не са заедно, по-отделно. Не са заедно и в момента се състезават кой ще има по-силно представителство. Но те са толкова малки разликите между вторите и третите, толкова са малки разликите между четвъртите, петите и шестите, че наистина аз така чул господин Петков да говори за скок или за спад. На фона на тази ниска избирателна активност, просто тук наистина говорим за няколко десетки хора. Господин Велев. Чудесна картина. Чудесна картина, с добре. С тези стълбчета, за да продължи политическата безтегловност. В смисъл, как ще се сгуби пъзела от тия парчета, които... Духът от Хелоуин, онази аналогия, която направихте в последния ни разговор. Духът на Хелоуин, да, Хелоуин наближава. Как ще се сгубят тия парчета, които междувременно се мразят и се карат и си късат микрофоните? Не е много ясно, но за мястото на втория е наистина важно. Гледна точка на... значи да си представим само първата сила, която и да е, тя взема мандата. Възниква разговора за равно отдалечения премиер, което как точно ще се осъществи, също не ми е ясно. От тия фигури, които се споменават, има някои, които биха свършили работа, но не искат, и други, които не биха свършили работа и искат. Добре. И след това идва, да кажем, след първия мандат идва втория. Тук е важно кой е със втори мандат наистина. Защото третия, както знаем, не е задължително да отиде в третата сила, а по избор на президента. Добре, господин Петков, по отношение на второто място, защо за вас е важна тази битка? Разбира се, ако смятате, че е много ключов момент от надпреварата. Тя е важна чисто имиджово за партиите, защото ако вървим към посока коалиционно правителство след тези избори, най-логичното, и това се случва в много европейски страни, обикновено първия и втория съставят коалиционно правителство. Така че е много важно да видим каква ще бъде структурата и духът на следващото коалиционно обединение, ако има такова. Дали ще бъде в основата на ГЕРБ и ППДБ или ГЕРБ и Възраждане. Много ключово като дух и емоция, който ще носи този кабинет, който би върши определени политики и реформи или не би вършил такива реформи. Така че това е по-скоро ключовия елемент. Ако допреди месеци Възраждане и ГЕРБ бяха тотално изключващи се политически субекти, които да слагаме във възможностите за конфигурация, днес по-различно ли изглежда ситуацията? Не допускам да има такава възможност. Даже днес слушах някъде, някъде в тези предизборни интервюта. Всъщност единствената формация, която ГЕРБ изключва, са Възраждане заради Еврозона, НАТО, Европейски съюз и така нататък. Така че аз това изобщо не допускам и виждам, че основната така цел, която в момента ГЕРБ преследва, е да убеди по някакъв начин ДБ, да убеди ПП да станат по-диалогични. Да, и да станат по-диалогични и да преосмислят това настояване за равно отдалечено премиер, така че според мен, ако Възраждане са втора политическа сила, можем да смятаме този и се стигна до втори мандат, можем да смятаме, че този мандат просто няма как да бъде реализиран, защото и ще скочим на третия, да. Където да, е по избор на президент. Където вече е по избор на президент. В това уравнение от ГЕРБ ППДБ, можем ли да прибавяме и някои от Движенията за права и свободи? Защото те бяха ключов елемент в ротационното правителство, макар и неофициално. Аз ще карам пак по цитати. Доган възможен партньор ли е в случая? За ППДБ според мен да. За ГЕРБ са възможни двете. На ГЕРБ, на Борисов, колко ще му е трудно да избере едно от двете Движения за права и свободи? Прощавайте, да. Алианс за права и свободи и ДПС ново начало. Тоест да избере между Ахмед Доган и Пеевски. Той е казвал, че Доган е един от най-добрите политици на българския преход. За Пеевски знаем, че така, витаят слухове, че в някаква степен е зависим от него. Може би сега това е момента на Борисов да докаже, че не е зависим от Пеевски. То проблема, доколкото виждам от данните, е, че трябват четири партии.
Да, това е също момент, в който да се изчислят мандатите и да видим дали е тройна или четворна ГЕРБ, коалиция. ГЕРБ, ПДБ и едно от ДПС-тата, пак трябва четвърти партньор. И тук вече става формулата толкова сложна, че аз не бих се наел да правя прогнози. Има такъв народ, да. И аз за тях се сещам. Да, защо не е левицата? Които имат обаче взаимни забрани да се коалират с ГЕРБ, ПСП и ГЕРБ, което може пък сега да се промени. Всъщност те още когато бяха обвинени след махането на Корнелия Нинова, че са как беше, окупирани от ГЕРБ и ДПС, те казаха, че нито с едната, нито с другата политическа формация ще участват, въпреки че това какво казват политиците в един момент, не е ясно какво ще случи след кампанията. Да. Добре, от трета страна, ако влезем вече в тези спецакции за купуване на гласове, арести, изявлението на Иляна Йотова за това как купуването на гласове е епидемия. Ма ние сега ли го разбираме това нещо? Да, това с... Нещо по-различно ли има, извинявайте, от други предизборни кампании, в които сме наблюдавали такава активност? Темата с контролирания вот присъства на абсолютно всички избори в България, каквито и да са те. И мисля, че това е тема, която постоянно се говори и се спекулира по различни начини, на който когато му е удобно. Иначе повечето изследователи, които показват, че тези гласове са около 200-250 хиляди души, ако се замислите, те като брой мандати не изкривяват чак толкова реалността. Въпросът е сега, наблюдаваме ли нещо по-особено с оглед и на вътрешно партийните разпади, някаква по-голяма активност? Очевидно, да. Случая с Ибрямов е доказателство, че ескалира тази тема. Истината е, че този случай може би наистина изглежда криминален, но с начина по който с бутушите си мина процедурно през него, ще остане усещането, че институциите работят за една от двете крила. Какво имаш предвид под бутушите минаха през него като процедура? Начина по който беше задържан, начина по който съда мотивира задържането, въпреки че стана ясно, че председателя на парламента не е дал изрично съгласие за неговото задържане, а само за неговото разследване. СРС-тата, които са били използвани по отношение на него, които и съдията излезе в обяснителен режим да обяснява за какво става дума. И всичко това са едни симптоми, които подсказват, че имаме мобилизация на държавата да бъде компрометирана тази част от Движението за права и свободи. Мен ми се струва е важно да отбележим едно кратко изказване на прокурора по делото, който каза, че има данни, че Ибрямов е купувал гласове на миналите избори. Ами добре, ако това е така, тогава ДПС не беше разцепено. Освен това, ако това е така, той защо не е бил санкциониран от правоохранителните органи, за да не купува на тези избори? Същото се отнася, между другото, до тези клети хора, които ги влачат по потници и по ланцузи и ги арестуват, за които всъщност прокуратурата знае, че те се занимават с това и МВР. Ами защо не се разследват? Защо не са осъдени? Има една свръхактивност за ловене на купувачи на гласове, което не е лошо. Нали? Това е проблем, но големият проблем не е всъщност купуването на гласове. В България непризнати избори нямаме за 35 години. Само понеже, преди малко и господин Петков го каза как този контролиран или купен вод не влияе на изборите, ама то при тази ниска активност, според мен, има някакво влияние. И като кажеш един-два депутата, ама тези депутати са важни. Трима-четирима също са достатъчно. Ма една група влиза с 100 000 души. Така влязоха величие. Това искам да кажа, че големия проблем е всъщност трупането на недоверие. И то е такова параграф 20 е малко самозбъдващо се пророчество, колкото повече вече слушаме първи един, два пъти, три пъти, нали, много избори наред, как изборите са нечестни, манипулирани, контролирани и така нататък. Те не, че не може да няма нещо такова, но когато това се превръща в централна тема, хората си казват, ами аз защо да ходя да гласувам, като са такива? И става защо да гласуваш, като няма като изборите са фалшифицирани, като има купен вод. Оттам купения вод става по-тежък, когато хората не гласуват. Параграф 22 е абсолютно. Освен това е важен и контролирания вод, нали, да го разграничим от купения, който може да бъде провокиран както с осигуряване на работа, дърва, видяхме как се случва това, така и с страх.
Какъв процент е контролирания вот, според вас, господин Петков? Правили ли сте такива проучвания през годините? И всъщност задавам този въпрос, за да си дадем сметка какво е по-различното сега. Защото има едни политически елементи, които изглеждат да са по-различни и да са новост в момента. Политическите елементи. Един път избирателната активност, втори път обаче какво се случи на политическия терен. Да, тук е прав колегата, че колкото по-ниска избирателната активност, толкова повече тежи този вот. Това е така и тук проблема е по-скоро ниската избирателна активност, защото ако видим в годините как се е гласувало, дори да имаме 200 000 контролиран вот, той няма да натежи толкова и вие да речем хипотетично. В такива ли рамки върви контролирания? Да, не повече. Повечето изследователи, които работят по темата, са доказали, че повече от 200-250 максимум не може да стигне поради пак липса на хора и потенциал, както в другите среди. Но простичко, ако сметваме две парламентарни групи. Мен лично ме притеснява следното като симптом, което обсъждаме тук в момента, е за да речем няма теми по кампанията и се говори, да речем, само за равно далечен на министър-председател. Да не се окаже с това, с този тип говорене, че избирателят ще е равно далечен към всички партии, да не излезе да гласува. По-скоро тук са проблемите и политиците умело обръщат нещата, вместо да кажат какво биха свършили от тук нататък и какво би било по-добре с държавата. Те, виждате, влизат в едни конфликти, скандали, които, да, за медиите са интересни, но мисля, даже че... Даже не са ни интересни, защото вече не е нищо ново, аз да ви мисля, кажа. Че, да, мисля, че вече и медиите се изтощиха да следят този тип конфликт. Защото още е, че изобщо не може да стигне разговора до политики, тъй като ние видяхме, че политики и обещания могат да имат значение, когато има редовен цикъл на избори. Ти си управлявал 4 години, явяваш се, те те наказват, идва следващи. Докато тук ние виждаме, че проблема не е в реализирането на политиките, а в създаването на мнозинство, което изобщо да заговори за политики. Така че важен е и разговора и за това какъв да бъде премиера, важен е и предварителният разговор за това какви да бъдат коалиции, но виждате, че дори те не са честни разговори. Защото основното изречение, което чуваме, дайте да видим резултатите от изборите, тогава ще гласуваме. Ние горе-долу и знаем какви са като пропорции. Кажете вие какво ще правите. Винаги като си ми на гости и някакси няма как да подмина чисто съдебния ресор с оглед на това, с което се занимаваш. Днес имаме конкретна тема и тя е свързана с съдия Цариградска, която ще бъде изслушана по нейно настояване. Да, сега слуша. Нещо излезе ли ново от всичко, защото всъщност тя искала да представи информация какво се случва с наказателното производство за отправяне срещу нея заплахи. Припомням и временната комисия за Мартин Божанов, нотариуса, и всъщност цялата заявка на политиците и в ротационния кабинет за извършване на съдебна реформа, която няма я пак към днешна дата и буксуваме на място. Няма резултати. Поне научихме какво се случва. Да. Нали, това пак е нещо. Както и няма резултати от всички тези комисии, които бяха създавани ангро в началото след смъртта на Божанов. Ами това, което каза съдия Цариградска, защото аз слушах буквално до сега нейното изслушване, е, че всъщност нищо не се прави на никакво ниво. И това е проблем по голямата тема, която коментираме извън политиката, избора на главен прокурор. Защото влизаме в тази процедура с неизяснени въпроси около това, бил ли е съпричастен по някакъв начин Борислав Сарафов към аферата 8-те джуджета, покровителство ли е, толерирал ли е и така нататък. Така че това, че ни оставиха толкова години, толкова месеци без отговори на тези въпроси, два парламента надживя този случай, имаше две комисии за нотариуса в парламента, очевидно оставя на спокойствие този, който държи компроматите, да ги използва във всяко едно отношение политическо и сред магистратите, защото нейната теза беше основно тази, че докато тази истина не излезе наяви, ние нямаме свободни, независими магистрати. Част от имената на магистратите излязоха през някакви списъци, които нито бяха опровергани, нито бяха потвърдени. Тоест, това са хора, които могат по всяко време да бъдат шантажирани, докато взимат решение. Тук пак сме в параграф 22. Вчера Радомир Чолаков направи един лапсус неволен, говорейки за параграф 23. Има и такъв, между другото, в Конституцията. Не е съвсем параграф 23 в Конституцията, да. Той е точно по смисъла на възможността депутатите да сезират Конституционния съд по повод процедура. Да не избира този състав на ВСС. Но лапсусът беше за параграф 22. Да. Смисъл, тук абсурда е, че нали, търсим едва ли не равно далечен прокурор. не трябва да е това основа.
проблема е с Висшия съдебен съвет, нали? Не е попълнен. Защо не е попълнен? Защото променяхме Конституцията. Не, съвършено. Но някакси как да променим системата, като трябва съгласие за конституционно мнозинство, пък как да има съгласие за конституционно мнозинство, като не може да се разберем за нищо. Да, и се превръща пазарлък. Да, и става някакъв наистина абсурден кръговрат. Мисля си друго сега. Тази заявка на политиците да сезират Конституционния съд, дали би проработила. Между другото задавах този въпрос, докато още имаше заседание, този парламент работеше. А когато се откри процедурата, нито една парламентарна група не направи това действие, да събере 48 подписа, да го входира като искане към Конституционния съд, оттам да се стопира до произнасяне на съда тази процедура. След появата на кандидатурата на Сарафов, всъщност дойде тази заявка. Чух заявката на ППДБ. Сега преди малко Петър Петров от Възраждане също потвърди, че те са против тази номинация. А те първо ще видим дали ще се подпишат в тази подписка. Каза, ако ни потърсят, там играе очевидно и политическото его с оглед и на кампанията. Но ще свърши ли това работа? Ще се излезе ли от тази ситуация? От това да буксуваме на едно място по темата съдебна реформа? Или ще е някакво моментно състояние, в което поне ще бъде стопирана процедурата, ако изобщо се случи, защото има много спорове дали има основания за това. Да. По промените в Конституцията. Единственият начин да излезем от тази ситуация със съдебната реформа е разговорът да мине на чисто професионално ниво от експерти и специалисти и да излезе от политическия обръч, в който е влязал вече над десетилетия. Трябва разговорът наистина да е свързан и да бъде тясно експертен между истински специалисти, които разбират от тази материя, защото политиците ще го позволят ли това, прощавайте? Много трудно. Като гледаме настоящия потенциал на политиците, те се опитват да обгърнат тази тема като своя мантър, да я използват за една или друга цели. Това не би трябвало да е така. Политическото и съдебната реформа трябва да са различни неща. И затова ние не можем да влезем в детайли в съдебната реформа вече дълги години. А има толкова работещи решения, които могат да се направят, но не се вършат именно поради този политически загар, който се носи. Това е само, че политиците взимат решенията. Те трябва да ги гласуват накрая. Каквото и да кажат експертите, трябва да го гласуват политиците. Освен това, се опасявам, че в поляризацията ни политическа и експертите се политизираха и може да разпознаеш кой чий интерес и защитава, когато излиза да говори като независим експерт. Така че малко безнадежден изглежда този разговор, но на твоя въпрос защо сега и дали може да се спре тази процедура, всъщност това е най-големия упрек към ППДБ, защото те, ако са били принципни срещу тази процедура, те можеха незабавно в момента, в който в началото на август прокурорската колегия обяви, че стартира процедурата, да отправят това питане към Конституционния съд. Сега даже може би щеш да е ясно допустимо ли е това искане или не е допустимо. Изчакаха да чуят, че Сарафов все едно имаше очаквания да е някой друг и така задвижиха нещата отново с личен аргумент. Не е това пътя. Господин Велев, финални думи. Това, което може да се направи, поне малко завръщане на чувството на справедливост, битката за съдебната власт е на много нива, на високото ниво е за главния прокурор, на ниското ниво са всички онова мудно, тежко и забавено правосъдие. Има много закони, които трябва да се променят извън Конституцията. В смисъл, наказателен кодекс, наказателно-процесуален кодекс. Пияните и другираните да не могат да откажат тест, да дам конкретен пример. Има такива са десетки неща. В различни закони, вещите, лица и така нататък, Силвия ги знае по-добре. Да, но все пак и хората са много важни. Защото и най-добрият закон в ръцете на човек, който е зависим, ще се обърне срещу хората. Да, свързани са нещата. Благодаря ви много за този разговор. Остава 12 дни до 27 октомври, когато всъщност ще видим какво ще каже българският избирател. В това число сме и всички ние като избиратели на тази държава. Да видим какво ще бъде разпределението и какви ще бъдат възможните конфигурации. Оттам насетне пък заявките за съдебна реформа и всичко това, което чуваме от предизборния щанд, Сергия. Как ще се материализира, визуализира. Те сега го визуализират. Да видим как ще го материализират. Благодаря ви още веднъж. Продължаваме с една реклама, предизборен каш и очаквам тук при мен Ники Василковски.